Политиката е лоша, политиката е добра, политиката е каквато я направиш. Сега имаш шанс. Участвай в състезанието за евродепутати на телевизия Алфа и партия Атака. Спечели гласовете на публиката и замени за Брюксел да браниш националния интерес. Партия Атака предлага пълна свобода и пряка демокрация. Една листа за Европейски парламент, съставена от вас и подредена от вас, българите от народа. Всички младежи и девойки, навършили 21 години, може да кандидатстват за листата на партия Атака на сайта www.ataka.bg/избори. Автобиографии и мотивационни писма може да донесете и лично в телевизия Алфа. Всяка вечер ще гледате на живо по телевизия Алфа в предаването Политическа академия как народът избира и класира кандидатите. Без партийни активисти, без досегашни фигури. Само нови и чисти лица. Път на младите. Мъдрост и напътствие от старите и опитните. Това е Политическа академия, випуск 2019. Чакаме ви!